Здравейте, YouTube потребители, аз съм GrandFarBG. Днеска ще снима на Call of Duty Modern Warfare 2. Според мен Call of Duty 2, нали, Modern Warfare 2 е готина. Аз ще превъртя сега, нали? Ще превъртя и като превъртя почвам стройката, така че докато не превъртя всичките Modern Warfare. Да почвам, аз вече съм я превъртял, да, но ще снимам и ще превъртам. Окей, да почваме. До Modern Warfare 2. For Dark. Браво. Няма превъртаме нищо. Защото да е по-яко. А това всъщност може да го превъртим. А не, това не ти дава от началото да го превъртиш. Ами нищо. Да, така. Между другото, играта е на руски. Но пише, че всичко на английски, но ти говорят на руски странно. Какво се прави? Така е. Според мен е интересно, дано да ви хареса. На мен специално ми хареса тази игра и това искаме да играят другите версии. Защото според мен са интересни. Аре бе, клипче няма да свършваш. За обучението на слушалките ще си купа, както ми писаха в клипчето на American Truck, ще сме на слушалките, ще си купа нови и аз забелявам, че бучи е ужасно. Знам какво е. Така че най-скоро време до една седмица ще си с нови слушалки. Така. Айде бе, гати клипчето. Аре, бе, няма да напускаш някога. Между другото, на който му хареса тази игра, а и ако си мисли, че няма му тръгна, всъщност ще му тръгна и графиките. Не ги гледайте, сега графиките са грозени, като влезете в игра, с по-хубави да е, естествено. И ми се трябва да почнем, нали? И... майна. Уау, черенека е много яко. Зареш. Аз ще го чакам да заради, ще го ескейпна това отдолу, защото ако то не ще... Что-то меняется, что-то остается прежним. Границы меняются, приходят новые игроки, но власть всегда находит себе место. Мы драли... Ще превъртя. Ето, както виждате, един първи... батальон, 75 нещо сега бе. Ето сега сте... тук това ти е учението. И сега какво? Сержант Фолей. Това е някакъв привейт стъпанар. И ето. Окей сме. Ще му мръднеш от тук, бе. Трябва да го чакам. Вратара. Добре, бе, сега какво трябва да ти правя? Не трябва да използвам прицел. Ну-ка, еще несколько. What? Окей. Голям почти направих. О, така ста. Би го направил като место на... Пак ли бе? Трябва да използвам прицел. Аре бе. Чтобы вывели огонь, присев на корточку. Ален, опуститесь на колено и используйте прицел. Рядовой, мне нужно, чтобы вывели огонь, присев на корточку. Разрядка. Аре, презареждай. Рядовой Ален, прежде чем открывать огонь, прицельте с Браво, колко почему да това? Не забывайте пользоваться прицелом, рядовой.
покрытие малой прочности вполне можно пробить из некоторых видов оружия. Все очень просто. Хочешь поразить мишень? Целься Не, ты можешь через другу прицел. графики цегот. Я, ако можешь говорить, только яркость. Ана. Не така. Твой покажет. Това е максимум. А мора тук са, какво ще кажеш? Браво, брато, ще чакам да ми сеш. И сега какво? Ще гледам къв си готин ли, негър такъв. Не че имам нещо против негрите, ако ме гледате. Мир. И трябва. последнее по счету, но не по значению. Осколочная граната. Рядовой Ален, возьмите несколько осколочных гранат. Може да го ескейпна, няма го ескейпвам. Бросьте гранату так, чтобы поразить сразу несколько целей. Добре, сега какво? Гранатите, с които ги фърлях. Аз с G. Добре, наивно фърлямата граната. Гранаты катиться по наклонной плоскости. Дважды подумайте, прежде чем кидать гранату вверх по склону. Спасибо, рядовой Ален. Идите на полигон. Генерал Шепард отивам. проводит вас в деле. Отиваме на полигона, аз смах тук. Отивам се учи как да стрелям, защото не мога. Не, възможно. Ето, гледате тук целия... ти напил ли си се, бе? Може да си се напил. Ето, сега идваме тук. Що, братле? Оръжия... Генерал Шепард бе, хочет одного из наших для спецоперации. Он лично приехал с Коновка, проверкой. нищо. Теперь выбери винтовку. Значи това не е... Хорошо, теперь опять пистолет. Кабундеса, Видел, как быстро? Ще тръгваме не от тук, от там. Перезарядить винтовку. Добре, де. Как отръщам, бре. Себе и в цель. Смотрит Шепард. Он отбирает лучших. Що си не деш работата, нищо не ме кефи. Если ты хочешь. Ну ладно, приступай. Отсчет времени начнется, когда выскочит первая мишень. Не чета работите. От тук сме. Зачисти первый сектор. Ну, давай. Карием се. Смени оружие. Это быстрее, чем перезарядка. Без децата. Опа. Опа! Не мога да стрелям, човек. Теперь в здание. Оле, горкичка, човек. Сори, брат, ама... С каквото удрях в тебе, гей? Еми да. Ама... Прекалено рано реагирах. Чисто, прыгай. Чакай, Давай, вперед. Беги к выходу. Время идет. 72 секунди. Гад, Иди ужас. наверх к своей команде или пройди полосу еще раз. Чекай, бе. Какво? Ладно, иди наверх к остальным. Цъкнах май на най-трудно, ма не ми и пука. Ти се връщат от война са. Но са як. От война. Здраве да е. Минахме май първия чекпоинт. Учиме се да стреляме. Много е трудно. Это Хантер главный. Б-1 Хантеру 2. Работает Хантер 1. Это Б-1. Противоракетная система не справляется с шквальным огнем установки. Следуйте за пока наверх и уложание. Противник Алису в юго-западной части. Прием. 1. Мы не можем атаковать без вашего указания. Мы самая мощная армия в истории человечества. Каждая битва – наша битва. Добре, браво. Происходящее здесь может иметь далеко идущие последствия, и мы не будем в стороне. Бързо е. Ваша судьба. Але, мачи, зовни хора, олеле. Така направо. Това е капитан Шепард. Генерал да е капитан.
Ох бе! Мамацата. Стрелям си къде ми падне. Какво ми пъка, бе? Сега сме на война, май да. Минавам тази мисия и спирам епизода. Тройка. Ора! Чакай, чакай. Брат. О, да. Ай, що си не гледаш работата? Да, сега не мога оцелим да трябва. Хантер 2-1, это Дьявол 1-1, Свиноид 15. Расчетное время 1,5 минуты. Курс Москва-3 к северо-западу. На борту 2 Джейдан и 2 Харм. Прием. Ждем. Ей. Вас понял, Хантер 2-1. Начинаем заход. Цель подтверждена. Ай, брат, тара нагоре, бе. Какво ще чакам аз? Нега... Ай, тапак! Коме е нещо касандвич, бе? Гледай го, едно. Сандвич ще ми яде той. Не да война, тук този сандвич ще ми яде. Ай, по-бързо пати, бе. О, гледай, браво, бе, от моите да ме сгазат. Браво, бе, големите панари. А ти още ли си яде сандвича, бе? И не мога да стрелям, значи. Къде ще сандвич? Гледай, о, леко, бе. О, сега стреляме от тук. Мали, сега стреляме просто на месо, където ни падна. Опа, извинявам се, прям сте пусти. Ма тук е много яко. Добре, аре, сега. О, сега ще бъде. Меня живи. Много модерно мощь. Вас понял, Хантер 2. Хантер 2. Мали, я чупчук-то. Не открывайте огонь первыми. Следите за крышей. Мали, направо. Тук се усираме ужасно. Ужас. О, леле, аз нищо не виждам тук. Ничего, тут чисто. Еми, като чисто, аз какво направя? Ама не много чисто. Оверлорд, это Хантер 2-1. Проходим тоннель Харви через Элизабет. Що да стрелям, бе? Вас понял, Хантер 2-1. Блем ли имаш, че стрелям, бе, а? Спокойно, ребята, это дикий запад. Вас понял. Ти чак, няма да убивам, спокойно пък. Следите за переулками. Няма. Какво бе? Ай, гади, някакви грозни джихадисти, не мога стрелям по тях. Да бе, що? Хантер 2. Осторожнее с Да, чувак. Не открывайте огонь первыми. Тази сега ще падна върху нас. Следите за крышей. Там могут быть противники. What the fuck? Прекратить огонь! Мали, то нищо не виждам тук аз. Ничего, тут чисто. Оверлорд, Давай. это Хантер 2-1. Проходим тоннель Харви через Элизабет-стрит. Вас понял, Хантер 2-1. Идите осторожнее. Арева. Спокойно, ребята, это дикий запад. Вас понял. Следите за Я, бе. переулками.
Как ще скрыться? Бля, съм стрелял по тя, бе! Направо изкара човек извън нерви, да не му стрел на една страна. То път няма барам въобще мишката. Следите за крышами. Там могут быть Да забавят. Ай, по-бързо, че... Видишь что-нибудь? Ничего, тут чисто. Оверлорд, это Хантер 2-1. Проходим тоннель Харви через Элизабет-стрит. Вас понял, Хантер 2-1. Идите осторожнее. Спокойно, ребята, это Дикий Запад. Вас понял. Следите за переулком. Я навътре. Там никого нет! Прекратить огонь! Добре, тъпи джихадисти направо. Всички са застрелил маня. Вооружены? Нет, просто наблюдают за нами. Що се не прибирате, а? Зуб даю. Аз прибираю, бе, Нобар. Это не значит, что мы можем их пристрелить. Вы их видите? Странник Кенниф. Не вижу, парень. Всем Хантерам это сержант Коули. Приготовиться к бою. У нас тут снайперский огонь с нескольких позиций. Малин, направо тук стана удо. Улили. И сега какво правим? Малин. Мърдай, мърдай, мърдай. Оле. Има ли нещо яко? Има ака. Я... Отойти от чертовых окон и закрепиться на верхнем этаже. Контакт у тебя на 9. Оле. Къде, бе? Нормально. Хантер 2-1, вижу школу, прием. 2-1, вы не боеспособны. Вы под шквальным обстрелом со стороны школы. Просим помощи. Держитесь, 2-3. Идем на помощь. 2-1, конец связи. Неприятель перед зданием школы. Уничтожить. Отряд за мной, быстро. Зареждай го, геш. Чакай малко са, чакай. Ало. Аре, бе, слекай. Хантер 2-3, это Хантер 2-1. Вы в школе. Столкнулись с интенсивным сопротивлением. Вас понял, Абе, що си надеш работата? Гледай, бе, мате. Гледай, какви са смутените, ама значи... Гледам ви на гроба, аре. Несколько укрылись в кабинете справа. Хантер 2-3, Устрали се, бе. О, това е столкнулись с човек ли е това? Вас понял, Хантер 2-1. Що не хващаш пътя?
Абе, ама... Да прихвърляме така. Нужно отвлечь противника от Хантера 2-3. Не мога ги колам. Стига бе, искам да заколам някой. Какво ще следвам? Аз съм по-бърз от тебе. Добре, бе, мати, ти намреш ли, бе? Намреш ли, бе? А? Живяхме. Добре, бе, разбраш, че съм раден и всяком пот. Искаш ли? Опа. What the fuck? Нищо не. Самотно. Мы уезжаем на Хаммере Хантера 3. Отбой! Вас понял, 2-3. Ще панем, бе. Фак, бръщи. Добре, върнах им я. Кой искаш, бе? Так точно. Цель подтверждена. Кажется, один забежал в тот кабинет. Цель на 11 часов. Так точно. Вижу цель. Опа! Хантер 2-1. Teraz się koło cię lubi. Хантер 2-1, это Вермон. Доложите обстановку. Школа под контролем. Противник отступает. Зачистка. Принято, Хантер 2-1. Следуйте в точку Всяко... осторожно. Пока ли трябва да се навреме? Отбой. Не трябва. Какво трябва да се направим? За предупреждение. Отбой. Ей, сега кой е? За противником. Выдвигаемся в точку сбора. Така е. Смотри, куда стреляешь. Разреждане. Рядом с мусорным баком. Чакай, брат, ще трябва да зареждам. Граната пошла. Да. Поули, контакт у тебя на 11. Так точно, вижу его. Добре, къде има граната, бе? Есть движение. В госпиталь. Возьмите мой вертолет. Я полечу на следующем. Ама за какво го написа това? Не умира, бе! Капутин! Не! Къде, бе? Говно! На мен, защо ме пращаш на мене? Ей, Шепард, ми мирахме мисията. Да. Вступаешь под мое начало. Инструктаж в вертолете. Идем. Сега ще видим дали продължавам мисията, защото май свършва. Ако свършва, спирам с епизода. Много шокранто. Да, свърши хора, това ще бъде за сега от мен, довиждане за сега и до скоро.